Thinking last year, but what they did. Стационна рабеж на този втория етаж. Тук беше студията. Тук слизахме в Панса. А тук е кенефите, където пушихме. Тук 8-ми клас. Бяхме за последно в пансиона, в тая стая. Към двора. На третия етаж беше женския пансион. Тая стая бях с Цончо, Йончев, Мойнов, Хичо и другите десетокласници по мое време. Може да се познаят на стълбището, къде са се снимали. И долу актовата зала.